пет години отбелязва вашето религиозно вероисповедание в щатите, но все още пък не сте приети за такова в България. На какво се дължи това? Единственото, което ни спира към момента, е недостатък на ресурси, защото от предните ни неуспешни опити да се регистрираме, научихме доста интересни неща за това как работи античната система за регистриране на вероисповедания в България. Интересно е, че има 118 бяха регистрираните вероисповедания в момента, в който ние се опитахме, и имаше какви ли не причудливи неща там, но не се намери място в този регистър за пастафарианската църква. Един път не беше отказано, защото имаше теологични, философски доводи как религията ни не е достатъчно сакрална, на които отговорихме, смятам успешно, защото втория отказ беше на база процедурно нещо. Недостиг на ЕГН-та, на членовете, липсващи данни от този сорт неща. От 2016 насам обаче вие направихте няколко пастафариански сватби, имате си собствена свещена книга, имате си правила подобни на Божиите заповеди в християнство. Т.е. може би сте събрали и повече последователи? Ами ние последователи имаме, не е въпроса за недостиг на последователи, но при основание на вероисповедание трябва да бъдат по съответния начин предадени имената на членовете, и ние не бяхме спазили изискванията. Иначе членовете ни продължават да се множат, над 3000 имаме в момента. И се надяваме, когато стигнем до съдебна регистрация, те да се материализират като формални членове. За момента оперираме като неформална организация, което ни затруднява до някъде. Ние можем да си организираме сватби и да си говорим в интернет и така нататък, но имаме амбиции също да се занимаваме и с по-сериозна дейност. Правили сме акции за благотворителност, набирали сме средства да даряваме на различни организации, и това е малко по-трудно, като нямаме регистрирана формална организация. Реално за набиране на средства трябва да ползваме банкови сметки на членове, и някакси не е толкова чисто. Бихме искали да можем да функционираме по същия начин, както една от 118-те други религиозни организации в България. А пък може да се възползваме и от някои данъчни облаги, още по-добре. Не казвам, че го правим само за това, но смятаме, че не е честно конкуренцията да се ползва от облаги, а ние да не се ползваме. Ако им ги премахнат на тях, ще сме също напълно доволни. Да преминем и на една по-онтологична основа в разговора. Откъде всъщност вадите доводи, че тъкмо летящото спагетено чудовище е всетворец на всичко съществуващо? Ами по принцип всички твърдения за произхода на света са еднакво недоказани, но някои от тях просто противоречат на това, което виждаме с очите си и с микроскопите, с телескопите и така нататък. Летящо спагетено чудовище създава Вселена, която изглежда на 14 милиарда години, но това е защото летящо спагетено чудовище я създава Вселената стара. Той я създава преди 5000 години, но тя вече стара в момента, в който е създадена. Това ни напомня на някои от тезите на креационизма. Използвате ли ги активно? Ами не, защото техните тези нямат доказателства, т.е. те даже противоречат на събраните данни от науката. И нашата е единствената теза, която твърди, че Вселената е млада, но не противоречи на всичко, което нашите апарати събират като информация. Така че разликата между нас и повечето от други традиционни религии е, че ние се адаптираме спрямо сведенията от науката и спрямо развитията в морала на обществото. Кои са заповедите, които следват следовниците на голямото спагетено чудовище, и защо те не са 10, а са по-малко около 8 на брой? Ние ги наричаме по-скоро препоръки. Гледаме да не сме твърде догматични в заповедите и никого не заплашваме с ад, поне не такъв традиционен ад, с дяволи и пъкли и така нататък огньове. Нашия ад е неприятен, но не чак толкова. Повече залагаме на разликата между рая и ада. Значи, примерно в християнството, там наказанието трябва да бъде безкрайно тежко, тъй като е безкрайно малко вероятно техните предсказания да са верни. За да има някакъв плашещ ефект, наказанието трябва да е безкрайно тежко. И затова мъките са до безкрайност и така нататък. При нас
А пък направили сме рая малко по-атрактивен. Защото християнския рай звучи добре, но може би е малко скучен и някои от любимите ни хора няма да са там по техните критерии. Нашия рай, примерно, има фонтан от бира, който никога не пресъхва. В ада този фонтан също присъства, но там бирата е вкиснала. Така че виждаме как повече като действаме не толкова с пръчката, колкото с моркова, както има така приказка. Нали, когато искаш от някой да направи нещо, или с заплаха, или с някаква облага. Така че гледаме да залагаме на положителното. Та нашите Божии препоръки, те покриват основните неща, нали, да не вредиш на ближния си по някакъв начин. Но нещо важно е, че имаме фундаментален принцип в формирането на тези препоръки. И това е, че гледаме нашата дефиниция на морал да е свързана с максимизиране на благоденствието на хората. Тоест няма догматични морални ценности. Ти трябва да се кланяш на Бог по точно този начин, точно този определен ден и трябва да избиваш тия и тия хора. Никой не трябва да избиваш. Ако някой някога каже, че неверниците трябва да се избиват от името на летящо спагети на чудовище, на момента го отлъчваме и го заклеймяваме. Няма как да не питам обаче пък защо се снимате с гивгир на главата на личните си документи, един фундаментален въпрос за теологията на пастафарианството. Това някои от ранните пророци на нашата вяра го предложиха и ние им се доверяваме, че това е правилният начин да се отличим. Сигурно сте забелязали как много от религиите изискват някакви специални атрибути и най-вече неща, които се слагат на главата направо е задължително. Това е почти като брадите на свещениците, нали, трябва да са по някакъв начин в различните религии. Някои трябва да са гладко избръснати, някои трябва да са с дълги бради, някои трябва да са с дълги коси по бакен барните. И това нещо е направено за ясно отличаване на нашите от вашите. Те може и по някакъв начин да си намират обяснения, защо е логично точно тяхната шапчица, защо трябва така да се носи, но това е ясно, че за дефиниране на нашето племе от околните. И по някакъв начин това е и като тест за преданост, защото за да направиш така крачка в пастафарианството и да се снимаш с гивгир на главата, особено за лична карта, това значи, че ти трябва да влезеш в конфликт с държавния апарат и да покажеш вярност към своята вяра и да покажеш, че си готов на жертви и на известни разправи с администрацията, за да го постигнеш. Имате ли данни колко в България се опълчиха срещу паспортните бюра, за да имат ето такова светло изображение в близост до спагетеното чудовище посредством гивгир на главата? В България все още нямаме данни за някой да се опитал да го направи. Имат някаква нова система и като си издава човек нов личен документ, снимката я вземат автоматично, ако има давност предната. Така че при моята последна смяна не ми се наложи да имам тест на вярата, но като ми изтече следващата лична карта, може би ще трябва да събере куража и аз да вляза в тази позиция. Не съм сигурен аз лично какви точно са правилата в България. Не сме имали казус, който да разгледаме специално на какви законови норми се позовават изискванията за личните карти. Имаме доброволци и юристи, които ми помагат, примерно за казуса с регистрацията в съда, но просто не сме стигали до този казус. Но очаквам в близките години да се появи и първия български пастафарианец с лична карта с гивгир.